Тази песен съм напял, между другото, не отдавна. Никога не съм напял по участие на тази песен. Ай, добрия влогър, ето го нашето уче. Поздрави, приятелче. Мръсия Жан Виденов. Мръсия Жан Виденов се завършва в политиката. Ето го. Добре, приятели. Да. Наемо му взеха парите. Да. Откраднаха, откраднаха парите. Какво става маняци, тук сме със сина ми. Трябваше най-добрия влог. Чакаме всичко да дойде сега. Какво става, Лене? Пресваме. Ти чия тази вечер на Кръско. Официалния. Джеми, оставяме и лянката, само чуем да ядем. Той ще бачка. Кеш кой да едем? Кеш кой да едем? Кеш кой да едем? Кеш кой? Аз не знам, аз не съм вегетарианец. Да не съм от тук, бра. Ме ми се е лесо до лето, трябва. Вчера къв клип ще снима, ле? Брат, той ще му тези вика, аз не знам къде. Брат, аз бях, аз бях в джурата. Що за мене, а? Що мене? Музика. Мин ли? Нему ли? А, аз? Чакай. Аз го знам, и с Сейса направо, аз толкова време го търся, брат. Кой беше притъра фой за това? Той ще пореба за пари. И вчера се имаме на 3 часа, брат. Какво? На 3 часа. Аз ще прибрах храни. Няма да има зад кадър. Малки пистолети. Давай, аз гледах, че това малки с пистолет танцуваш като куката. Лексва ще се смага с кръста си. Така, брат, знаеш как е. Айде. Маняци, тук сме отпреди, отзади на Еса. Да, Кръско си направи чека. Ходихме да хапнем и чакаме сега да дойде му. И той ще идва. Е, сега влизам вътре, че направо им замръзва главата, тук се едно, че съм пил от ния гадници скрижини. Скречо и ще да кажа, брат, мале очи. Пишме с нам говоря, фото всички тази, че чакате тук, знае беше на обранкия тези, че направяме, ако искате пак ще направя някой път, говорим още веднъж, искате да направим още веднъж. Ще има ново място в Барейс, нали така? Най-се, никога ще бе. Най-се най-рад, че има ново място в Барейс, така че там ще го направим още веднъж, на по-голям, на по-голово. Бъдете живи, здрави, скарете сега супер, готино лято. Ръцете, горе, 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 чакай, здраве, ръцете, горе, дай, луди! Ами, човето ми е подари. Ой, дед, бос, как сте? Да. Ами, приятел, че това? Човек, не го как присъпите с них, момента имам една милинска идея. Ти трябва да е една скъпия със имаме, защото знаеш ли как Spotify ти пуска някакви рандом песни, сега не мога да се пусне този до рандом. И мисълта ми ти се направим така снимка, утре лектура един кепшен, да ми кажа. Ако си направи. Може бе, няма проблем. Сега само дърпа тръпка. Ако знае ли къде ме портфела ме? Татка, тайната вечеря. Знаеш от това? Знаеш от това? Телефонът ти го няма. Емо? Не, телефон. Абе, тук виж, бяха парали много неща и тук по зима. Портфел само го няма. Само портфела му го. Ако види черен портфел, е бил точен. Ело е, ело къде е? Ело къде е? Оби ги. Я ми колко тари вътре. Я ми е простата. Я сега ми, дали ще има пари? Е, няма нищо така. Ай, живи, здрави. Който ги е взел, са почерпи. Ей, като така. Камери няма ли тук е? А? Камери няма ли? Не, не, жив и здрав, брат, да се почерпи. Горе, горе, гледа. Аз ти съм тя, аз ти съм тя, брат. Аз съм тя. Горе, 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 гор
Оля горе съди! Оля горе съди много сериозно! Аз не съдя! Кравя ти направя! Айде, живи здраве! Да, бак, ма е много долу! 200 пари! После жанката, като изкара 200-250 лел тоя влог, тама. Аз доскоро ни правих пари, брат. 3 години AdSense, чакам с писмото от AdSense. Да ги дариш. Да, да ги даря, да. Той живее у нас, ще ми плати. Обърни камерата, кажи, че тия пари ще ги дариш за някой път. Тия пари, които са от YouTube, ще ги даря за някой, сега ще е много един печат обещано. Накарам някой. А, така. Обещано. Е, има много свидетели, така. Печ, някой. Айде, лека! Бай! Най-малкият. Ние тук ще сме деца, ама Ари се най-малко. Якито портомнето. Аз съм единственият андеррич бизнесмен в България. Знаете! Не е вярно. Е, къде други? Не е вярно, това ще е да говори. Той е пиян и ти. Айде да правим един дебат тук. Наркоман, спри да ми задаваш тъпи въпроси. Почнахме да изпразняваме. Е, да гледате подкаста със Стоян Колев в неделя. Аз искам нещо да кажа. Аз нямам дизайнерски наклон. Как? Кашко само завърша влогчето, брат. Ева, много хубаво парти направи. Жена, много добре. Направо не очаквам с другото. Скоро ще има такъв хайп, защото вече са стара артиста. Възрастен. Да, да. Пък имаше бая хайп, че хората много кръщаха, тъй, да знаеш, на Кръско стават гледа парти. Тъй, че пак ще направим много влогче. Тук е Белче, моя приятел. Аре, моето момче, много успехи, много стотинки. От Ютуба. Айде. От всякъде. Започваме, от сега ви казвам, за да съм се извинил. На тия песни текстовете не ги помня, така че ще помагате колкото можете. Аз вече мога съм баща на повечето власт, така че деца мои, помагайте, дай млада да започвам. Аз съм лично хвалят на ви прилича на Белград. Дай кучка, брат, изгре голямата кошница. С бял прак да пушкаш и я чугам лошница. Добре да ти черпа една нова Бразилия. Ти пиеш и кафе тук, бела я линия. Кои са жутни друго от търговския център. Ползи ще те тръпва, ползи ще натисна лектар. Обичам ракирата, но съм фен и на водка. Ако искаш от герло да си направя на скока с уротка. И едно добро пише трени. Познаваме мута на флайто, пачкаше в фолк заведение. Чука ви дял начало, танцува и пържало са. Ти бочи ще правя на курвите, е оздраво ста. Мес само пойка в дубайката, заспивам с теб. Ще те търси в сайт за познанство в интернет. Има нещо джоби, но не е евро. Аластик на моя хуй, твоя липстик. Финални думи ще кажа за тебе, копа лезвията си върти, защото е фето. И се най-ки, се най-дай, ако кучка, брат, иска голямата кошница. С бял прак на кучка ще я чукам по нощница. И ти си най-дяз, хуй снят, хуй снят. И то куриш до Бога, да ви прилича на Белоя. Тя е кучка, брат, иска голямата кошница. С бял прак на кучка ще я чукам по нощница. Когато кажа гъс, вие казвате всички гъс! Гъс! Когато кажа гъс, вие казвате всички гъс! Ай, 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 ай
шпане с нос прещето. Вече си излизали приятелка залита. Бутилка се разлива, е пар чорт сива. Някакви курви риска текстурка, някакви клони. Обаче аз си реал десятки, десятки холони. Баска са рито звук, паля хежо столици. Брат, аз си съм до тук, опитва бе наркотици. Често чувал помощите с моите си гримираме. На 25 години съм готов за гримираме. Да се няли ти търпети в кенева, шпърка пари в последно се заведи. Защото има някакви курви, огна в очите, пяло буре. На фонзите не мога пело, плаша брата с мен. Не на бладите, чакам бяло, Слугата си прави гитара на лъг! Тя аз вика и какво? Ей, между другото има шото и за всички вас знаете, за това ще пияме. Ева ват горе, ева пъти сте да скоро, бе, като те на друса бърка за ти са опора, бе. Оля, дай спичен, бъде ги тия пари, бъде ка беше ти, бе. Точна печка си, да правам е трога, бе. Боли ли те газа, с кои ще ти помогна, бе. Абе, но е парен, хеш гори в мен го паре, да към каза спеше ти, бе. Бой, бой на дален, дягам бяло, дягам бяло, дръщаво, дръщаво, кога трябва, кога трябва, само бяло, дягам здраво, цяло куче, дягам бяло, кога дясно. Казваме между другото забравих ей тия всички шотове е абсолютно фри от нас, който иска може да мине се вземе по един шот. Първият, който е най-близо да ми даде един шот на мене. Благодаря, благодаря, благодаря ти, приятелю, мерси. Мерси, пичове, взимайте по един шот, бързо да започне тази вечер. Малката нова година започва. Спече с твоето шоте, брат. С твоя шота. С люто, добре. Ама люто не на прах, а течно люто, добре. Кажи, брат. Ай, верно е, брат. Ама сега, ако изпия кавала, ти чек. Между другото, забравих да си взема трап версията на кавала, ама на следващото участие ще направя много е добро. И така, на здраве на всички пичове, дайте живи и здрави. На здраве, бейби. Връщате ме тук в едни неща. Пиеме и почва. Да. Готови са! Вас вече от вас! Всички да го! Ще да зарина с пари, ама оттайте! Хиля се и кашлям, кихам, кашлям. Парам по-добри печета от Ким Кърдъша. Бойотов стил, брат, знаеш кова е хватката? За кузиката ти на шапката. Майчета се паля, фейс. Карта ще покаля, лета ще направя. Тъмнея ще пързая. Лям Джоб Кос, 10 нови нос. Толкова много ми е очи си трябва. Кул, качество па кул. Дай го малко изи, брат, ко си се наду. Ей, батко ви е лаш. Лизо на шпагат, ти терена става наш. Езика ти подут, задника батут. Носи ти деца в лимитиран скот капут. Оу, оу, оу. С нас ти е най-добре. Оу, оу, оу. Направо ми са правили, бе. Ей, ай. Оу, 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 ай, бе. С нас ти е най-добре. Пани мазъка, иди! Чалото са прайдите, бе! Пани мазъка, иди! Всичко е окей! Люк, ще си липте пифли! Всичко е окей, ще става! Всичко е окей! Три! Гъса! Всичко е окей, ще става! Когато кажа гъс, вие казвате птици! Гъс! Гъс!
когато кажа гъс, вие казвате, че се и гъс. Гъс! Това е лайк мотива на тази вечер, това пича, бе. Дай, бе. Това има за кайлите. Началото за... Горе ви е най-добре. Гъс ти е най-добре. Това има за кайлите. Началото са правите, бе. Горе ви е най-добре. Искам да ви в ръцете горе на всички тази вечер. Ще има ли автор? Къде ще те снимам? Ще има ли автор? Бе, то същото, брат. Може би, дай ма да ще продължаваме. Абе, днеска трябва ще окръсим поп-фолк партия, бе. Защо? То тук няма един рок изпълнител между живота. Тук сам си какво? Някой иска циси. Когато кажа гъс, вие казвате циси. Гъс! Циси! Гъс! Циси! Когато кажа гъс... Значи искам това, това ще е моят мотива на този клуб от тук нататък. Стопове и гъс! Пичове, аз тук казах, че някои текстове не издаде са ебана. Следващата песен искам да извикам двама човека, които са сигурни, че знаят всички текстове, без да знаят коя песен следва. Които знаят, без да чуят коя песен, че ще дойдат и ще изпеят. Двама човека. Той, ти ли си бъде? Ти ли си бъде? Сигурно, качвай се, ай качи съм си. Айде, качи се, бъде, айде. Как си кажеш, брат? Вало, на колко си години, брат? Колко си години? 23. Знаеш ли текстовете? То е едно. То е. Това е, ме. Дайте още един човек, че Вало да не скучае. Още един човек. Аре, тази девойка. Аре, вай, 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 вай. Ела ти, айде, вай, айде, вай. Нищо, двечки. Айде, за цвят. Айде, ела. Качвам се на сцената. Аплодисменти малко, нещо това. Това е медала. Как се казваш ти? Сепа. Как? Сепа. Сепа? На колко си годинки? 20. На 20? Уважай! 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 Добре, сега, за следващото песен ви давам микрофона. Вие пейте, аз ще си издишам по-мома. Даже има и рима. Да, само. Добре, ще ви подкрепим ли Севда и Владо? Дайте малко шум да ги подкрепим. Дайте, дайте! Ако вие знаете текста на тази песен, може да ви помагате всички заедно. Почва парче се. 3, 2, 1, дай му! Само ученички в час по-български чета на спички. Тройки, четвърки, петиции, шестици. Чува ли звънеца, отивам за мекици. Направо откачвам, жегата е жестока. Мисля за басейни, поравна с как ми тропа. Не мога да издържам на това напрежение. Намирам свищоки за всеки изпит решение. Взема парички, обаче ги дава на болните шестички. В горещия следовет, прибирам се у нас. На нетърси сутрин, преди втория час. Пръсте ми горише, уродички, дай, дай, дай! Поразе и тоже бъркатно в Италия, не учката! Бело дали си вълз бъркатно, поразе и то! Преди две години изпуших! Скачай, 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 скачай! В Италия, не учка да чукам! Бело дали си вълз бъркатно, поразе и то! Дай, свети извинено от съсвен! Ми започвам песен, дай когато дойдат зайците, идва и есен. Дай гимназ е тръгни, не ми даде супер дисциплина. Плюс научих всичките кафета за година. Предлаг се те следи, пас на копали от дома. Точно тогава за мен е почеше купона. Къде си хора опита, майка ми пиян парам на бока. Баща ми вика, къде сбъркам без дете. Вие ме си пас бантери, малко си от човечи. Има доста зубавчина да завършат и пропечи. Във 12 пас отива точно ти бъде на даскало. На пара няма да ти казвам. Стана супер мазал. Ти си майска роза, на мала съм пиян със себе. Те ми ме пъти, че взема направо бялко след даскало. Чукаме легато, бе обели си мош, бъркато по десерто. Преди две години изслушах, но ни
господи, си си гост! Гост! Има ли лъри в бара да ви чуя, гост? Гост! Има ли шуни в бара да ви чуя, каза гост? Гост! Изкарахме тази песен, бе. Направихме. Тази песен съм напял, между другото, не отдавна. Никога не съм напял по участие на тази песен. Защото като почнах да имам участие, аз вече пех други песни. И това беше. Да си знаете. Седи горе, мамка му иска да ви чуя. Това е то. Пак ли учи този шот? Егерш. Егерш, защото това е хубаво за гласите струни, за диафрагмата. Следващата песен, ако не се лъжа, нас от Колев ходи на X-Factor с нея. Смятай за кого става тази въпрос. Това е една си. Дай, младеж. Не, нищо. Ама и тази, ако беше изпяла, можеш да се получи на лове. Ще ще направиш впечатление, брат. Повече у вас няма да склади ръкът кът ми. Падат бушки от носът ми. Повече у вас няма да склади ръкът кът ми. Падат бушки от носът ми. Тъпето ми е пълно брат със нежни човеци. Обичам путките на хуя ми да правят дюбеци. Тя е хаос фейка. Викам толкова леко. Не си не чувала на живо печо с овейко. Не даваш да вляза у вас. Ти си злостопака. Глата ли си щото, щото нося лукътка. Аз съм просто нагло копеле. И също е да споменавам, че съм тут и хоци, брат, не се занимавам. Те се занимават с мен. Обаче аз ви пращам да пеля картофи за рождения ти ден. Ви пратори фантофи и съм мял, нямам слои. Не те ли чепиха или те ми се стои. Ей, влизаме и всички викат еги в околиците. Сутрин тази смъртина, че прегаз на климатиците. Съм супер свеж дъх на Оливерник. Паля си голфа и отива в Перник. Падат бочки от посадни. Падат бочки от посадни. Падат бочки от посадни. Падат бочки от посадни. Повече у вас няма да стъпи ръкът кът ми. Падат бочки от посадни. Повече у вас няма да стъпи ръкът у вас ми. Падат бочки от посадни. Падат бочки от посадни. Падат бочки от посадни. Аз казах падат бочки от посадни. Дайте да дете, да дете взем за други на мен. Има ли луни да чуя, има ли шуми? Държуто почва едни песни от една ера, която беше 2008 година. Тогава с колегата бях на Вери и много се разцепахме, беше голям мазаляк. И затова направихме няколко парчета, нека абсолютно нищо не помним от тях. Само че нека сме влизали в някакви кабинки и сме ги записали. Това е целият спор на тия парчета. Дай, младаш! Мар, мар, лайн, ванни, го питър,
цепял на Лица и си не играм, като бачка в магазин за женски боксерки. Само че на небе тоя не ти рокерки. Ако тоя не ти цени, мадами ще се опиме на вампая. Втория сезона най-смешаме, нали разбираш брат, имам важна мисия. Но не правя песен за пълен на моите реакция. Ще ги качи директно, брат, му тук карам. Ще ги правя грешно, се не спори с корано. Сутри ставам, брат, не босвам някакво прасе. Да нещо може да говоря, ликам скасе, скасе. Но за не бай отидам до фантастико. С 2 лева една цигара и 18 властника ми е астика. До вечера съм на закорка, не карам ски на върху дойка. И ти желая мне, то е това маски с тяло особо не слушай. Но вечер излиза на диско, брат. Аз съм авиан на Майлан. Бадни полки, дай вся мя брат. Аз съм скудрат, ай си не брат. Вечер излиза на диско, брат. Аз съм авиан на Майлан. Бадни полки, дай вся мя брат. Аз съм скудрат, ай си не брат. Когато кажеш развие, казва те знаете. Yes! Yes! Когато мъжете да си е заедни да кажете и глас! Глас! Има ли шуми във вода да ви чуем като глас? Глас! И чувам да ви чувам вода на 3-2 да разказа глас! Глас! Е, бах ти мръсната публика! Гледай нещата като как трябва песен. Едното е, че Солград съм направил песен с всички едни избрал в тази песен. Почвам шоуто на Слави, тонката. Има няколко, ама те не стават. О, ама така, кое, къде е тонката, брат? Фики си, брат, човек, болно го ставило, жив и здрав. Ама поисмени за Фики Сторано и го, брат. Да, и другото нещо е, че като подготвих за това парти, понеже нали се разбрахме, че ще пеем само да върнем лента назад. Поне 4 от песните въобще ги нямаме ги стелих от интернет, от YouTube ги стелих, това е следата, това е положението. Дай му наш продължаваме. Като кажа сос, вие казвате кинс, ей сос, сос, ай сос, сос. Се ти гонеме и вара на 4 морета и 2 океана. Тъна Славика, брат, преди да дойде и спих 3 раки и взял 2 салати. Това е един истински рапър, само това му е върху. Това е български рапър. С два шалга маш-шопа и таен фичеринг, за който няма да кажа, че да не те издам. Ама тук ще почнеш в класа да пееш. Дебел на дебеля хумара, ще видиш къде хвърлям лекото. Ще видиш, трябва да се пачка, брат, па аз имам 2 деца, кога. А? Искам бърджаци да се платят. А ти я не много знаеха. Ево, лаяци, ево! Само толкова. За 40 лет викаш само 2 рими ще гадиш. Добре. За без парите. А, добре, я не подай водене. А, аз черпя, как ще черпя, аз съм от каброве, брат. Това никога не става. Аз като имам рожден ден, хубаво да се влияло. Гадиш. Дай, лай, поздравяваме, дай. Сега ако диджея изпее една народна песен, това парти ще стане абсолютно машин. Не ли това е, брат? Как се казва? Диджея как се казва, брат? Мъристак, мъристак. Мъристак, това на това език е, брат. Сега събирам пари. Английски ли това? Ево, брат. Аз ще обучих немски в паралелно преди. Дай да чуем тага, да пусим тага. Here comes the money! Ей, голяма песен, брат, ево. О, дай му адаш, продължаваме. Ай, тази песен от YouTube, не знай, тази свалих от YouTube. Това е най-лошо качество песен, което е по-чу. Ай, ай, ай. Ако проблема ти е по-голямо задника, свали няколко кила. Няколко кила, то не можеш да завършиш обувките сама. Няколко кила, няколко кила. Голялата гърда ви си по другата, свали! Няколко кила, няколко кила. И ако хората те питат дали си племена и в тупа са ти отварят аварията върля. Виждаш ме на тупа
Бом, аз съм свежен човек. На черно партия от Судес играт, играят и чек. Аз съм го предвидил. Сте го подвеждаш, седеш на златата. На помощ към Ян. Къде Ян е? Вайна, това е ми е бате. Пакети, багажи си. Моментът са отгоре. С големи задници. Не да се нападе. Искираш на таратор. А ти идваш до мен. И видиш и слово го. Спътна по теби, май го. Горе са на рокове. Цай си ти ми бате са електромилионер. Запорени път е два обрат, който е рапиянеца, истина деница. Твоето пута ми е помена паница. Моля! Моята ти се е мистер паница. Моя си, че чумърте мела на мерелица. Ако голема ти е по-голям от задника. Свали! Няколко кила, няколко кила. Ако не можеш да завършиш, шубовките са мар. Няколко кила, няколко кила. Ако няма преграда ли си от другата. Свали! Няколко кила, няколко кила. И ако хората те питат, че ли си времена и в автобуса ти отваря на гори на правилата. И сега за тези, които са чували тази песен, финалът. Ако корема ти е по-голям, много по-голям от задника. Свали няколко кила. Свали няколко кила. Няколко кила от задника. И така, бай брат. Оф, че е пила на мастер. Чувствам се като Веско Марино. Пичо! Заморно е така! Това по кое желание. О, брат, това не е тематично. Да? За, не за финал. Ако стъп сега да направим, защото след това ще завършил, стъп си завършил, стъп си завършил. Айде, дай му, айде. Ай, чакай малко, той докато ще е изпели той. Дай му. Апче! Айде, брат, дай му. Вечна си, благодарим ви, Барбо, и сте на това. Ай, добрия влогър, ето вашето уче, поздрави, приятелче. Мръсния Жан Виденов, мръсния Жан Виденов се завършва в политиката. Ето го. Добре, приятели. Ще бъде кръстен, той има само един жан. Ти познаваш и двама жанов си, брат. Той вика, не съм бил кръстен на Жан Виденов. Ече. Смисъл, да? Ерка, има логика, брат. Логичен си ти, логично момче си. Добре, окей, ще завършим с това, което само започнахме за кратко, а сега ще го направим специално за нас. Искам 65 сторита, тагове, благодаря ви за това преживяване днеска. Просто ретро се завръща, ретрото пак е модерно. Дай му наш, утре! Чуда се хода, лета си хватя или да се нахозя. Защо куша чупа ви се бъде чебе. Аз се питам, тя ми вика и стъпи си хвати задника в фрит. Хвача на салфета мръсе, тя ми вика баси кемър. Зече следва шпърка кът, живото пада в кедрец. Стана тя се кепи, но ти аз си вика пада в къщи. Тя ми вика, еди ми стъпи, следва шпи се на мръщи. Какво ти става, курва, аз да черпа ти ми